Ало, имам ли чуваемост върху мен си? Къде съм? Добър вечер, честит петък, чуваме ли се? Здраве желаем, добър вечер на всички. Днес ще играем GTFO. При малко играхме друга глупост, ама сега вече GTFO. Ай да, едно бърз центри, реди съм. Хайде да видим какво ни е по другото лесно. Мъка и страдание. Не, а иначе Хсюто няма проблеми. Е, сега от тези ми го взимам, first thing. Страхме вече Хсюто. Вече Хсюто. Ама къде е? Аз го взимам вече. Що се събориха педерасите, те бяха далеч. Аз съм на 6 HP. Как така, бе? Аз вика съм на 6 HP. Вики, идвай насам към нас и да тригърваме. Да взимам ли Хсюто или то тук трябва да седи? Не, пости го няма. Да си стои за сега там. Добре. Ще се връщаме така иначе. Чакай само се ориентирам да видя как да долу без да стъпвам в мъглата. Некой е куц. Некой е куц, тук е някой. Марто е куц. Ако има фото име, викнете. Няма фото. Оу, шит! Кой каза, че няма големи тук? Аз ли бях? Аз трябва да взема това, нали? Некой го взема. Борете с Марто, аз мисля, че това да, аз съм с Марто, съм. Батко, къде отива това? Направо ме струших. Аз загубих го. Батко, как се наядох, нека право. Къде ни заведе това? Бай се, бай се, бай се. Нямам много HP. Скалирам зад нас. Той стана сега. Що той стана? Добър въпрос. Ще ги кори, нали? Ясно си. Барам. Окей. Окей, Белари. Три бро. О, бой. Идам да ги знам. Що? Що е толкова голем, бе? Марто, ти имаш шотгън. Имам. Я. Ще ги... С тебе ще сваляме големите мои срещу. О, бой. Дайте първо стая по стая. Този ли ще го оправяме първо? Тук най-вероятно има още един, освен този. Събуди се ли? Ако сте. Дайте. Браво, дайте тази врата, сега тук има още големи, направо да продължим с тях. Къде се скривават, аха. Само пак, Вайус. Взимай го, взимай го. Ще ми трябва, съм с 8 патрона съм, защото мога да оставя дезинфекшн пак, 4 юса за този момент пак. Не, не, аз ти държиш дезинфекшн. Да го взимам ли тоя сел? Да го влача на нека. Да, точно, трябва за генератор, в мейн рума има генератор. Идвам, чакай, че ти трябва мас да обикараш с мене. Да, стих си. В мъглевината. Долу в това е, аз видях батерията къде е. Е, тука е, нали? Тук е долу. Инсерт. Go for it. Да, мъгла пържи, бе. Пържи. Моля ли носи това? Дай, аз ще го носи. Дай, пусни го. Не мога да гледам какво се случва. Дай, е тук първо в ляво да видим какво има. Има някаква врата. Ляво има... Сад вратата. Бе, проверявам. Хилър ли имаме? Имаме хилър, да. Ще не виждам. Те са долу. Долу два. Горе няма нещо. Влизаме. Чек само да движат. Аз не виждам, всички са в мене. Да, момент. А това е с тия туморите, пъпките деца по пода и по стените и по тавана. Пред нас. Чувам ги, ама мърда. Стой. Йохи, те са много народ, бе. Замах ги се боним. Давай. Ау. Добре. Нагоре по стълбите, моля. Че ми писна тука. Мисля, че има още някъде тук. Марто? Е, само филър, не? Не, това е етап. Има ли още една мета? Има, ама не са близо.
Значи са в друга стая, най-вероятно. Тук? Окей, who's coming with me to hunt the viewer? Вики? Да, да, имаме директно в... Всъщност май всички трябва да идеме така, къде гледам. Ще ми трябва, ще ти с турбината. Спри, Вики, спри. Стой. Чакай, тук още го видех. Ева с мен, Вики. По тебе съм, точно съм зад тебе. В принцип, Марто със шотгъна бая добре го оправя тоя. Проблема е, че има много енемис тук. Stay there, Марто. Ей! А това, Марто, вика, Вики. Е, сега ще го оправя. Система да му се върни към нас. Нека се връща, да го върне. Горе е деден, в принцип няма къде кой. Ева, с мен, Марто. Стой, стой. Окей. No more viewers, пакам. Еле, път имаш един сел тука. На същото място е, да. Милински, имаш фог репелъри? Аз... Негатив. Аз си е фог. Имам, аз ще си сложа един. Аз ще сложа, окей. Добре, добре. Ама трябва да ще шипинга пусна, добре? Викторио, Марто. Какво? Мене. Идваме? Мене. Милен го заебаме тук. Клики the door. Без тока. Имам достатъчно фог репелъри да се поддържам, така че... Do your thing. No hurry. Okay, thank you. Thank you. Колко малко? Кажете ми като вземете батерията, имаме амо пак в тази зона. Шпингнай него, ако трябва. Е, това го отворете невероятно в него амо пак. Ти фон гранат има. Взехте, взехте села, мисля? Да. Оп, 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 оп. Стой! Имам обче, да. Да, малко напред. Имам ли амо пака? Вероятно е в това. Проверявам. Това е пинга за амо пак. Аптек. Аптек. Те е по-близо Дай... към мен е по-скоро това. Теро, ти нали имаш, имаш празно пространство едно? Мод, опа, мога да носиш Давай. Нещо. Какво трябва обаче? Какво трябва да носиш? Трябва си хвана фог репелър. Някой моля да вземе си фон гранатата. И аз съм с фог репелъри. А, чакай, аз си, аз мога. Добре. Готови сме. Пингвам пака, ама пака. Трябваше излезе малко терминал. Ама патка. Фог репелър и три ама пак. Зиме. Който има да зима? Имам аптека. Аз взема аптеката, да. You need to come soon. Ай сега трябва хвърля последния си фог репелър and I'm gonna be screwed. Идвам. Добре, а сега идеята е, че те ще идват от две места общо взето. Като цяло сентите трябва да ги сложиме... Дай малко напред, Виктория, ако може. Ето тук мисля да сложа шотка на шота, close range там, брата. Сега, да. преди да почнем, какво правим като свърши алармата? Не отваряме вратите. А, така. Тук ли беше отворено? Сега, ученици, важно е да го знаем това нещо, защото... Да, е тук отзад е, отзад е мама. Топа и той тригър фингъра, мама, ако не издържа. Не мога, трябва. Разви ли сте няса, бе? Айде, да видим какво ще стане. Е, това ще е, сега ще умреме и ще ходим играем с тебе пъзъл играта. Yeah. Я хвърлям фог репелъра. Аз го взимам фог репелъра и... О, нещо ме отстреля. Може да пингваш хард. Сканирайте се по-бързо. На, готово. Weather coming. Чувства, знаеш. Байте се малко, ставам отпред, някой да го вземе той. Къде е? Къде е? Зад, зад. Ба стой в кръга, стойте в кръга. Зе го, той е фул тим, да. Готови. Сега спокойно, само спокойно. Чакаме вълната да свърши. Столбите ще... ги спре на столбите. Идват, идват. Има активен на фокритова. Няма смисъл, бе, тук ще го правим и си вземе сентата, бе. Окей. Аз търча и ги гледам как идват и вие ги гръмнете по някое време. Да. Музиката свърши. Добре, дай Виктория малко напред да си вземе тук с тебе сентата. Пусни това, че взема батерията. Турбината е батерията. Let's go, let's go. Сега? No. You motherfuckers can fuck off. Само секунда преди да правим каквото и да било, да ви прегледам как сте.
Винески ти и Виктория може да изредете по един медпак, ама имам само един юз. Аз съм 30% инфекшън. Не, аз нямам смисъл. Аз 5% ще не може. Добре. Така, сега, каква е процедурата, момчета? Не знам. Ако искате... Пробваме с Ники. Пашо, никой не го държи. Тук не е проблем, тук не е проблем. А, аз бях клекнал то за това. Другата става май също не е проблем. Да? Чакай, аз съм идиот, а виж кой е. Благодаря, 13%. Бах ти кеф. И аз мога си хилна. Аз съм. Добре, еми то ти Милен сте с най-много, в принцип. Infection. Ами аз на Милен мога му дам, бе. Ама той на Милен има смисъл. Не може. Марто, отвори. Не съм. Аз отворих. Така, имаме един друг пред нас. Да, мама. It's the mama. How do you kill a mama stealth? Тя убие ме тъпска в няко. Отвратително изглежда, братко. Да, си справа. Вържи ме. О, не. Значи с фокрин пелър. Чакай, ще дойде да го донеса. Чакай. Аз мога. А тук имаме мяра. Аз имам фокрин пелър. Не бе, този. Не. Турбината. Аз предпочитам всички ни да могат да стрелят, защото... Веная фърма. Предпочитам да изпразним по един пълнител в това нещо, отколкото не. Ами трябва го сифомнем. Няма сифом. Някой ме ще сифом. Имам бе, аз имам сифом. Трябва го завреш в това. If сифом that bitch. Може докато носа това да се приближиме, защото тогава мога да клечиме, да го остава, да станеме, да сифомне и да стреляме, защото като сме прави няма проблеми. Окей. Или просто да разнам. Да, може да бъде направи това. Добре, давайте да си фонваме. Само защото не го чувам. Кога спи и не спи това? Маля какво е грозно? Кога? Само кажете кога. Така само да ви обясна. Това се убива, като го дървиме в балоните. Мехурите, в туморите. Така, ами когато си готов и започваме... Стой! Не знам дали го дървим или направо мелета. Право си го дървим. Добре, дървим го. Еми, дърви си. Върле. Дърви! It's dead. She's dead. Там има. We just killed our first mama. Was a dead card. Къде беше? Добре, сега вече може да си вземе това. Къде е? Некой го открадна го. Тук има мед фекшен. Добре. Аз съм добре, аз съм 13. Ти си най-зле. Ти и Марто. Марто ще кюрнеш веднага. Марто има дезинфекшен пак. Ели си? О, не, имаме такова. Дезинфекшен пак, още 4 юса. Аз нямам място. Имаме с 2 юса в мен. Бодор ли е, ме? Има Бодор, който иска енергия. Да хода ли да взема това, бе? Е, та батерия къде свети там на 50 метра от мене, 80. Дай да бъдем да вземем, айде. Да, защото да аз не мога да я носа сам, да. Часито ни е в зона 512. Чакай, аз мисля, че това е батерия, бе. Аз за това дойдох за него. Аз мисля, че това е батерия, за да отворим вратата, бе. Дет ни трябва е за там за... Чакай, УНС L05 е за зона 512, така ли? Мисля, че да, сега ще го курина, но мисля, че беше там миналата игра. Добре, не ходе, тръгнал съм да го влача. И ние умряхме преди да стигнаме майлите. Да, 512. Добре, начин да плача. Плача го с нас. Оставя турбината, мисля, че няма ни трябва. Тя те живе, аз се изборих. Lord have mercy. Окей. Гуд, има един. Имам горе. Терминалче. Окей, я пинг да фивър, Марта. Дали е в так зона? Леко. Спрях, не мърт, движа. Това е само един е тук. Да, просто не спираше с такова. Агитираше се от скачването. Агитация? Имаме в ляво двама. В ляво, не знам къде е това в ляво. Там не можеш да минеш, бе. Долу. Долу под стълбите. Миленски идва към тебе, Знам. It's fine. Нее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 ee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 e
Ставам сентри, защото на сентрите тук. В гръб мога да не дадат също.
Къде е амо пак? Аз не виждам амо пак, а някой го взел. Аз го взех, аз го взех. Знам, да би трябва ли да... Добре, той зайде. Така, че как се пречиме? Спреме и върдаме. Аз съм въгъл. Не би трябва да пречи на никой. Аз съм слегнал, така че зад това може да... Не спирате да се движите, защото Марто е опала само да те полетава, бе, нали? Може още малко надясно. Май, това беше. Не, не би трябвало да има още. Не, няма повече. Не, те са един лейф, винаги идват от Сивара. Ей го дей. Да, взей го села. Ме, не така обак тога. Това ще се случи. Сминаше Шива. Ще оцелеят много. Не, изключено това. Релоуд на всичко и откачам. Готове? Да. Тригър отварям. Тригър отварям. Ага, добре. Ага, изненада. Сапрайз. И вълна зад нас. Не, не, не. Вълна зад нас. Вълна зад нас, да. Вълна зад нас за пети път. Взимаме и обръщаме. Идват, идват. Аз за ляво. Pick up the scans. Двама да сканират. Готово е. Един ляво, един ясно да пазим. Добре. Там, защото няма как да би таком. Да, малко ни митнаха on the way. Вземе другия път нагоре. Всичко наред, само трябва да оцелеме тия. Това е нещо много голямо, бе. Кое това е? Къде е? Какво е това сега? Ламо. А, тук трябва да сложим нещото. А, що? Дай ти да обърнем си всичките ги съм да гледаш в тафрата. Това не ми харесва. Що имаме още една турбина? Infection Station ли има? Да. Яко, ние вече нямаме какво? Или има, може би да сложим една фок турбина. Вай, what the fuck? Да, ясно. Видях ли... Как изглежда Disinfection Station? Аха! Какво мога да направя с нея? Дезинфект? Ева си кефа. Ти ще чипаш. Нищо не виждам, всичко ми е някакво намаслено. Пред пак 3 юса, я направо почвам да има. Аз не мога служа в нито едно от тези. Ап. Да не е, защото нямаме тогове. А, сложи го, ето го. Боже, сложи го. Сложи го, сложи го. Сложи го, сложи го. Положи го. Боже. Взеха го. Turn to extraction, extraction. Are we going to be under constant attack? С това ли трябва да се видя? Това ще го връщат ли това? И не пише? Да. Много е грозно. Pick up neonate. Не, return to neonate. Return to, return to neonate. Взимайте сентрите. Давай. Okay, how can you cover me? Като изсърша там, ще се сменим. Аз почти нямам. И имам едно подозрение, че ще да взема фок турбината. Да, това ще е хубаво, между другото. Щом имаме две, някак си много подозрително. Спираме ги на таврата, тук стой. На това ги спираме, върни малко разъм. Да. I'm on my way. Този е мъртъв. Идват ни в гръб. Този е мъртъв. Идвам, просто съм бавен. Ти си човек с фок турбината. Марто, ти отпред, аз отзад. Нямам избор.
Yes. Давайте, дайте, дайте, дайте. Little motherfuckers. Най-бързо се изнасям от тук. Всички ли идват? Всички ли сме? Дежи, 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 дежи. Аз съм по Марто. Нагоре, тук нагоре по стълбата. Не по стълбърка. А там съм. Тук не трябва вече това. Под турбината мора да заебете. Насам ли сме? Да. Горе по това, да. Мале, идват всякъде. Да, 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 да. Ние го носиме това, нали? Ага. Аз съм идвам. Не мога да тичам. Fortunately. Fortunately. А! Некой трябва тури. А, да, да, да. Чакай, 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 чакай. Такова и това е бърз. Бързкия на матрасте тука. Тука сме. Ета. Не сте в кръга. Некой седи пред мене. Не, да сме тук, трябва и че си да е в кръга. Да стри вътре. Виж колко по-бързо зарежда. Престани, ако усосваш. Голям. Много големи. Мъртви. Едното сентри няма нищо. Възможно е. Това е, защото няма патрони. Втори голям. Идеални сме, идеални сме, минаваме, минаваме. Всичко е наред. Р3Б3, като R2D2, само че по-злобното. Не дъгъв я му, братовчето. Уууу, си в бустър. Найс. Nice.